Здравейте, хора! В днешното видео няма да правя с куклата, с манекена прически. Аз ще правя гривничка. Ето тук има разни работи. Имам такива ластъчки. Имам и още ластъчки. Общо взето има много. Така, хора, сега ще разтворя ето тук в тази кутия, защото да видите какво има. Тук в едното има такива ланиста, кукички, такива. А тук има разни работи, цифри, английски букви. Тук също има някакви маниста. Тук също има маниста. Така, хора, ще направя 2 гривнички. Даже може и да са 3. С ето тези ластъчки и тези в кутийката. Даже може и да направя 4, ако не ме домързи. Така, това може и да е като урок да се учиш да плетеш гривнички. Така, например, взимам ето този ластик. Превъртам го ето така. Взимам червения ластик. Пак го превъртам по същия начин. И сега ето така правим. И после с другото също правим, но само че го слагаме тук. И така става. И сега 20 ластика трябва за една гривничка. Така. Ето взимам. Слагам. Пак така. И си ги слагам. Така трябва да се получи гордо. Даже така трябва да се получи. Ето. Даже чакайте сега. Ето вижте сега. Ще ви показвам как го правя. И така по-бързо ще се научите. Чакайте, че съм взела 2 черни. И така си плетем. Ако живеете в Плевен, може да си купите от Марицвета такива или от китайския мол. Тази първата гривничка ще я направя с манисто. И ще реша с какви маниста да го прави, защото все още не знам. Тази касетка не я гледайте и дрехите. Просто така нагласих това. Просто така нагласих камерата, че да снима. И сега взимаме 10-то ластче на половината. И, например, взимам ето това манисто. Или каквото имате. Сега мушкаме го ето така. Чакайте, че като гледам през камерата малко трудно става, но ще успея. Ето.
го слагаме така. И почваме пак да плетем още 10 ластика. Чакайте, кораче, аз се изгубих. Къде съм? Така. Аз на моята кутийка не ги броя, защото знам докъде са 20. Но някой път мога да объркам. Затова по някой път ги броя. Така. Хора, сега ще се върна. Така, хора, връщам се. После ще направя една друга, която е само черна, защото имам такава поръчка. И после ще ви покажа по една друга плитка как да плетете. Другата е малко по-трудничка, но като се научиш, ще ти е много лесно. Така и на тази гривна аз бавно го правих, но се научих и вече мога да плета без да гледам. И хора, съжалявам, ако малко чакате. Съжалявам, защото гледам, нали, защото по някой път забравям и трябва да си гледам на ръката какъв ластик съм взела. И сега взимам последния, който е 20-тия ластик, слагам го и това го пронизвам така. Сега, кукичката как се слага? Чакайте. Така. Сега. Така. Слагам кукичката така. Слагаме кукичката на едното и после на другото и пускаме. Сега, на другата част, ако не сте се научили, ще ви е малко по-трудно, защото трябва да направите едно нещо. Сега, ето това трябва да го вземете така. И кукичката да я сложите. Но ако ви се развали, няма нищо. Пак ще го направите. Както на мене по някой път ми се разваля. Ето, слагам го и вече е готова нашата гривничка. Натиснете за втора част.